уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми господин Комет, уважаеми гости, добре дошли на днешното 24-то извънредно заседание на Общински съвет в Кресна. Пред вас е проекта за дневен ред, като предлагам първа точка от дневния ред, докладна записка от кмета на община Кресна с входящ номер 30, да бъде последна точка от дневния ред и допълнително в дневния ред да включим входящ номер 34, провеждане на публичен търг с тайно наддаване за отдаване под наем с цел разполагане на преместваемо съоръжение, представляващо петно номер 28 в село Долна Градешница. И като пета точка, входящ номер 35, имаме заповед от областна администрация за преразглеждане на решение номер 341 от миналото заседание на Общински съвет Кресна. И така, проекта на дневен ред добива следния вид. Първа точка, предложение от кмета на община Кресна с входящ номер 31. След това имаме втора точка, писмо от управителя на ВИК относно годишен финансов отчет. Трета точка, писмо от управителя на Кресна Инвест относно годишен финансов отчет. Четвърта точка, входящ номер 34 относно публичен търг за разполагане на преместваемо съоръжение. Пета точка, заповед на областния управител. И шеста точка, докладна записка от кмета на община Кресна, входящ номер 30. Други предложения имате? Няма. Който е съгласен, може да гласува. Против, въздържали се няма. Приема се. Минаваме към първа точка от дневния ред. Входящ номер 31. Предложение от кмета на община Кресна относно ПУП за разделяне на УПИ, собственост на община Кресна, съгласно акт за частна общинска собственост. Проект на решение Общински съвет Кресна дава съгласие за допускане и изработването по реда на член 124а, алинея 2 от ЗУТ, чрез заповед на кмет на община Кресна, по предложение на главния архитект на община Кресна, изразено със становище, издадено от главен архитект на община Кресна на ПУП, частично изменение на план за регулация град Кресна в частта УПИ-1-582, квартал 39, собственост на община Кресна, съгласно акт за частна общинска собственост, с установена устройствена зона по предходен план, смесено многофункционална зона, с което се предвижда да се образуват 3 самостоятелни урегулирани поземлени имота, както следва. УПИ-1-582, квартал 39 с площ 730 квадратни метра, в който е изграден обект хранителен магазин, собственост на Димитър Иванов Николов. УПИ-2-582 в квартал 39 с площ 610 квадратни метра, в който е изграден обект масивна търговска сграда тип павилион, собственост на Николай Спасов Веселинов, и УПИ-3-582, квартал 39, с площ 240 квадратни метра, в който е изграден обект трафопост. След влизане в сила на решението на Общински съвет Кресна, се възлага на кмета на община Кресна да разреши по реда на член 124а, алинея 2 от ЗУТ, със своя заповед изготвянето на ПУП. Възлага на кмета на община Кресна да извърши всички последващи действия по изпълнението на настоящото решение. Други предложения? Няма. Който е съгласен с предложението на Георги Костов да се приеме предложението на кмета, може да гласува. Против, въздържали се няма, с 10 гласа за, приема се. Втора точка от дневния ред. Предложение от входящ номер 32. Уважаеми дами и господа общински съветници, приложено изпращане годишния финансов отчет на търговско дружество с общинско имущество ВИК Кресна
година. Имате думата за въпроси, ако искате. Тук е управител на дружеството. Да, нормално всичко, да има и за напред, да не направи, да ни изправят. Предложения да се приеме. Александър, други предложения няма. Който е съгласен да се приеме годишния финансов отчет на търговското дружество с общинско имущество ВиК Кресна, моля поименно да гласува. Бисер Костов не участва, Божидара Кузманова, Валентин Стоичков, Да. Василка Тодорова не участва, Вела Сандрова, За. Георги Костов, Димитър Лазаров, За. Иван Караджов, Майя Божинова за, Надежда Георгиева, Стоянка Веселинова с 9 гласа за и 2 не участвали. Приема се. Предложение от управителя, трета точка от дневния ред, писмо от управителя на Кресна Инвест 2021, входящ номер 26, относно годишен финансов отчет на търговското дружество с общинско имущество. Господин Лазаров, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин кмете, колеги, аз имам въпроси към този отчет. Те са свързани основно с разходите за външни услуги, тази година са 37 000 лева. Кои са, всъщност каква техника е наемана, кои са фирмите, които са получили тези пари и както, ако си спомняте, миналата година аз направих предложение да всяка година да закупиме техника, от нашата община да закупи техника и да с цел да минимизираме тези разходи, това перо от труд и наем на техника 37 000 лева. И аз си направих една такава калкулация. 2-3 години, ако спестим по 30 000, са около 100 000 лева. Та въпросът ми, може би трябва да започнем с това, каква е техниката, която се наема за тези 37 000 лева? Значи, всяка година техниката е 2 снегорина и 1 багер. Снегорините за премахване на снега и за да правят пясък. А багера почистване на канавки, на срутища, на банкети, водостоци и това е тия разходи също за наем на техника. И кои са фирмите, които печелят тези? Димитър Христов. Смятате ли, може да задам въпрос, Разбира се. смятате ли, че е удачно да се закупи един снегорин, който да свърши и който може да свърши тази работа? Общината имам предвид. Ако има пари, удачно. Това е всичко удача. Значи въпросът трябва да намери човек, ангажиран само през зимния период, Кой ми 24 часа в денонощие, да се намери човек на Да, запас. защото си спомням, че миналата година казахте, че е изключително скъпо да се закупат. Какво да се закупи снегорин, багер и камион? Един снегорин само. Един снегорин, какво мога да правиш с един снегорин? Колко пъти излизала техниката? Проблема с багер снегорина седи и то е... Да, примерно за 3 години да купим Снегорина, един снегорин, нещо- за следващите 3 години ще Да купим купи багер. багер, ще трябва Да, след 6 години няма да представяме пак на външна фирма трябва да плаща. Ами, Значи това е поръчка, обществена поръчка с почистването и трябва за да го правим, ние трябва да имаме набор машини. Нали? то трябва да се 34. започне някъде да се закупува. И разбира се, затова сме почнали с почистването, купили сме кола, сега ще купим още една, после последващи действия ще се и за... Тоест идеята е да се закупат такива. Разбира се. Коя община не иска? Сама да си свърши услуга да парите остават общината. Един багер е 180 хиляди, един камион е 150 хиляди, един снегорин е още 150, може би вече са в евро цените. Нищо по-хубаво няма от това да говорим. А това се влиза в поръчката да сме го почистваме. И още един въпрос имам. Какво се случва с ФЕЦ, който е общинския? В момента обществена поръчка има за избор на фирма, която да положи външния кабел. Мисля, че даже срока изтича. Или ако не е изтекал днеска, утре, полагаме външния кабел и тогава вече пускаме заявление за комисия. Тоест още не функционира. Да, на финанса.
съгласен, моля да гласува. Поименно. Бисер Костов, Бождара Кузманова, Валентин Стоичков, Василка Тодорова, Вела Сандрева, Георги Костов, Димитър Лазаров, Против. Иван Караджов, Майя Божинова за, Надежда Георгиева, Стоянка Веселинова, 9 гласа за, 2 против. Приема се. Предложение от кмета на община Кресна с входящ номер 34 относно провеждане на публичен търг с тайно явно наддаване за отдаване под наем с цел разполагане на преместваемо съоръжение, представляващо петно 28, село Долна Градешница, община Кресна, отредено за павилион за продажба на кафе, безалкохолни напитки, закуски и пакетирани хранителни стоки с застроена площ 20 квадратни метра, съгласно одобрена схема по член 56 от ЗУТ. Проект на решение. Общински съвет Кресна възлага на кмета на община Кресна да проведе публичен търг с явно наддаване за срок от 10 години и определяне на месечна наемна цена за разполагане на преместваемо съоръжение, представляващо петно номер 28, отредено за павилион за продажба на кафе, безалкохолни напитки, закуски и пакетирани хранителни стоки с застроена площ 20 квадратни метра, находящо се в УПИ Няма, квартал 15, село Долна Градешница, община Кресна. Определя представители от Общински съвет Кресна в Комисията по публичния търг Майя Божинова и Василка Тодорова. Определя размер на депозит за участие, парична сума в размер на начин на плащане и изискани обезщетения еднократно в 14-дневен срок от датата на влизане в сила на заповедта за обявяване на спечелия публичен търг за отдаване под наем. Възлага на кмета на община Кресна да сключи писмен договор с лицето спечелило публичния търг с тайно явно наддаване за отдаване под наем на петно номер 28. Имотът е включен в годишната програма за управление и разпореждане с имот общинска собственост за 2026 година. Господин Стоичко, заповядайте. Аз не знам да се приеме това решение, обаче това в решението, дето го поручи, да възлага на кмета община да проведе публичен търг с тайно явно наддаване. Ние не определихме явно да бъде. Всяко решение трябва да се определя. Ние сме определили как ще пише. Аз взели сме едно време решение да са всички по... Между нас сте казали да е явно. Добре. Но сега... Зачем търг си явно? Ние самото решение ще подпишеме, че това е проект на решение. Аз ви чета проекта. А сега вече като решение ще пишем да се проведе публичен търг с явно наддаване. За срок от момчето е тук. Заповядайте. Елате да кажете какво е. Нищо. Той подава заявление. Подава заявление. Добре. Пък вече на търга може да трябва да се определи наемна цена. Пише за срок от 10 години. От 10 години или го искат или по-малко? Може и 5, може и 10, зависи как До 10. До 10. 10. Нали може? Да. Това е в парка, нали? За престров. Да, добре. Нека му беше. Трябва да се определи цена. Ние сме наредба на квадрат, да. 2,40 беше много нещо. Ще лева. Това вече ако се гледа малко, се решава. Но по наредба всички не така. Разбира се, да тръгне да работи. Да тръгне да работи, после ще се види. Да сме 25 краеш. Накрая ще се прави нещо за селото. Да, е кръж много, с 25. Добре, 2,50 Ще 30 евро. А само 25 евро много мисля, че не. 25 евро много ли? Добре. Първоначално да се види с тръгна. Ако има голяма инфлация, ще го... Това ще включи това договор. Номера за младежите се събират. Нека там да се събират да пият кафе. Може и ръки. Това не е супер. Определя. Значи търг с явно наддаване
цена 25 евро с ДДС, така ли? Или без ДДС? Без ДДС. Представителите ги прочетах, определя размер на депозит за участие, парична сума в размер на 10% от началната. Да? 25 евро без ДДС. Да. И всичко месечно. И всичко надолу се остава както е. Други предложения? Няма. Който е съгласен, моля да гласува поименно. Бисер Костов. За. Божидар Кузова. Валентин Стоичков. Да. Василка Добрава. Бела Сандрева. За. Георги Костов. За. Димитър Лазаров. За. Иван Караджов. За. Майя Божинова. За. Надежда Георгиева. За. Янка Веселинова. За. 11 гласа за. 0 против. 0 въздържали се. Приема се. Добре, извън вече гласувано е, само да поясна. Няма нищо смешно, защото това е по наредба, тази цена и за всички е равна. Сега дали някой иска да държи магазин от 100 квадрата или от 200 квадрата или от 300, то е 20 квадрата, затова ми се гледа ефтина цената, но то имаме решение по наредба, че 2,40 квадрата метър. Така че посмихвания, държи 20 квадрата, ще плаща по-малко естествено. А и още повече, че той за него сметка трябва да се изгради тази каравана да си. Това вече трябва да се сложи масични. Да, после вече допълнителното вкарва. Сложи сега 20 на 50 лева, като не Защото няма покривания, че е ефтин, че това не е ефтин. На всичките еднакво. Само една работа, дето ще се... Добре. Минаваме към пета точка от дневния ред. Заповед от областна администрация с входящ номер 35 от 10.3.26 година относно върнато решение за ново разглеждане, решение 341. Става въпрос за зъболекарския кабинет в поликлиниката. Връщам решение 341 като незаконосъобразно за ново обсъждане в Общински съвет. Аз ще ви предложа да го измениме. Нищо, иска да е с конкурс. Кой си за мен? Да. Надо така ли беше? Но сега го връщат, че искат чрез конкурс да се уведете. Това не е по закона за общинска собственост, това си имаш... Да, след това е за обществени нужди. и за лечение, че не се както е, например, на социални грижи, на тези клеси, да. Значи, изменяме нашето решение, като то добива следния вид. Общински съвет Кресна възлага на кмета на община Кресна да проведе публично оповестен конкурс за отдаване под наем на част от имот, публична общинска собственост, находящ се на първия етаж западно крило, масивна сграда с предназначение поликлиника, изградена в УПИ 4, квартал 10, представляващ зъболекарски кабинет с площ 16,77 квадратни метра, чакалня, санитарен възел, вътрешен кабинет и умивална. При следните условия. Общо условие, помещението се предоставя за извършване на стоматологична дейност. Срок за предоставяне на помещението 10 години, начална конкурсна месечна наемна цена в размер на 50 евро беше, мисля, че нали? Без ДДС. Условия на допустимост до участие в конкурса да бъдат допуснати данъчни субекти, занимаващи се с стоматологична дейност. Определя за представители на Общински съвет Кресна в Комисията по публично оповестения конкурс Василка Тодорова и Майя Божинова. Определя размер на депозит за участие в парична сума в размер на 10% от началната годишна наемна цена, начин на плащане и изисканите обезщетения ежемесечно до 5 число на месеца за дължимия наем за предходния месец. И пета точка, Общински съвет Кресна да възложи на кмета на община Кресна да сключи писмен договор с субекта, спечелил публично оповестения конкурс съгласно условията на настоящото решение. Други предложения няма, който е съгласен, може да гласува. Против, въздържали се няма. Приема се. Минаваме към последна точка от днес. Може. 5 минути почивка. Обявявам 5 минути почивка.